Добър ден на 11 юни. Това са обедните централни новини на телевизия Европа с майка Мелия Стоянова. Започваме с водещите теми до този час. Стартовата заплата за учители става 920 лева. Съкращава се срокът за издаване на дългосрочни визи за сезонни работници. Часове до ключовата среща Ким Чен Ун – Доналд Тръмп в Сингапур. От 1 януари 2019 година стартовата заплата за учителите става 920 лева. Това предвиждат новите параметри от подписания колективен трудов договор между Министерството на образованието и социалните му партньори. В момента заплатата на учителите е 760 лева. Министърът на образованието Красимир Вълчев подчерта, че въпреки усилията на Министерството, увеличение на заплатите по-рано от началото на годината няма как да има. Това, което можем да кажем днес като резултат от подписания колективен трудов договор е, че запазихме дела на тези допълнителни възнаграждения, които са важни, които са свързани с важни задачи в системата. В същото време направихме така, че в максимална степен да осигурим възможност за увеличение на основните заплати и по-точно на минималните учителски заплати за съответните длъжности. Учител, старши учител, главен учител. А що се отнася до бюджетната осигуреност, тези възнаграждения са осигурени. Вече въпрос на конкретика от кога ще бъдат увеличени, но най-късно от 1 януари 2019 година ние ще направим следващата крачка. Преди месец и нещо правителството одобри средносрочната бюджетна прогноза за периода 2019-2021 година. Там може да видите, че този ни ангажимент е потвърден до толкова, доколкото всяка от следващите години средствата заложени за възнаграждения на учителите са 330 милиона повече спрямо всяка предходна година. Тази годишния бюджет, така като е утвърден от парламента, нямаме средства предвидени за увеличение от 1 октомври или пък от 15 септември, но, както ви казвам, въпрос на допълнителни анализи. Агенцията по заетостта ще предложи преквалификация и работа на миньорите от рудник Бобов дол, който ще бъде закрит до края на годината. Това съобщи социалният министър Бисер Петков. След закриването на рудника около 400 миньори остават без работа. Уведомени сме специално бюрото по труда в Бобов дол на 4 юни за това, че предстои масово уволнение на миньори от закриващия се рудник. Знаете, че от юли до края на годината около 400 миньори ще бъдат освободени от работа. Това, което правим чрез структурите на агенцията по заетостта, е да предложим квалификации и работа на освободените миньори. Надявам се, че в срещите, които не започват и които по-нататък вероятно ще се включа и аз, ще намерим алтернатива за всички оставащи без работа. Нашата задача е да помогнем на оставащите без работа да се преквалифицират, ако е необходимо, и да им предложим чрез трудово посредничество работа. Разбирам, че и на ниво община вече вървят разговори с инвеститори с цел предложение за работа към миньорите. Това е индивидуално. За всеки, разбира се, съответно ще бъде предложено подходяща квалификация и съответно работа. А за миньорите, които отговарят на условията за пенсиониране, съгласно Кодекса за социално осигуряване, съответно те вероятно ще могат да упражнят правото си на пенсия. След минути омбудсманът Майя Манолова ще се срещне с миньорите от рудник Бобов дол. Подробности очаквайте и в следващите ни емисии. Сроковете за издаване на дългосрочни визи за наемане на сезонни работници са съкратени. Това съобщи министърът на външните работи Екатерина Захариева днес по време на форума Образование и труд, който се проведе в София. По думите й, в борбата за привличане на кадри трябва да се включат и консулските ни служби, които имат неизползван потенциал. Външното ни министерство е подпомогнало този процес, съкращавайки сроковете за издаване на визи. Визите за сезонна работа сега са от 90 дни до 9 месеца в рамките на календарната година, а издаването им преди отнемаше от 20 до 40 дни, изключително дълъг срок за наемане на сезонен работник, подчерта министър Захариева. Този срок е бил съкратен на 15 дни, като се предвижда той да бъде намален и още. Посоката е съкращаване на процеса, който, за съжаление, в момента по данни от бизнеса, но и по данни от моето си проучване в моето министерство, проверки, които аз извършвам,
отнемат от 20 до 40 дни, което е изключително дълъг срок. Особено ако трябва да се наеме сезонен работник, който ще дойде да работи 3 месеца за лятото тук, в полза на туризма. Друг проблем. Тук е с туристическа виза, например, намерила работа, получила, сключила договор, може да започне, трябва да се върне за сметка на работодателя почти винаги, в държавата, в която пребивава, например, в Украйна, да подаде там документите, да чака с човешкия потенциал и капацитет, който споделих там. И всичко това са разходи, време и неудобство и за работодателя, и за служителя. Съкратихме срока и в процедура сме за още по-голямо съкращаване на срока. В момента е 15 дена. Между другото, наредбата е в Министерски съвет на съгласуване междуведомствено на 10 дни за издаване на визите, които са дългосрочните, така наречени визи Д. От 90 дни до 9 месеца. И сега по случая с българите, които бяха блокирани с часове на летище в Берлин след анулиран полет на авиокомпанията Ryanair. Сънародниците ни са били свалени от самолета, който е трябвало да излети за София в неделя в 15 часа и 20 минути с обяснението, че има буря. Впоследствие обаче полетът е отменен, като новата дата, предложена от компанията, е 14 юни. На сънародниците ни, които не са успели да намерят алтернативни полети да се приберат в България, е бил подсигурен безплатен хотел, но само за една нощ, обясни една от потърпевшите, Ружа Любенова. Около 200 пътници, от които половината българи, останаха блокирани с часове на летище Шионефелд в Берлин заради отменен полет на нискотарифната компания Ryanair от германската столица до София. Пътуващите е трябвало да излетят в 15:20 в неделя, но след дълъг престой в самолета са били свалени в чакалнята. Първоначално на сънародниците ни е съобщено, че полетът се отлага заради буря, но по-късно става ясно, че изобщо е отменен. От авиокомпанията са подсигурили безплатен хотел за пътниците за една нощ, съобщи за телевизия Европа една от пътничките Ружа Любенова. Компанията е предложила нов директен полет до София, който обаче ще бъде на 14 юни, четвъртък. Затова някои от пътниците са се върнали приблизки в Берлин, други са намерили решение на ситуацията, като са заплатили полети през алтернативни маршрути, но за своя сметка. До момента никой нищо не казва. Аз ще летя утре в 7:25 за Букурещ, а от там нататък ще си търся някакъв превоз вече за България. Колко време ви казаха, че може да останете в хотела? Само една нощ. Тоест да разбирам ли, че всеки трябва да се спасява самостоятелно? Точно така, спасение е поединично. Две служителки се опитваха да намерят за всеки един някакъв алтернативен начин да се придвижи. Имаше такива екзотични дестинации, като например през Мадрид за София днес, с 7 часов престой в испанската столица. Невероятни неща, които не устройваха хората. При подобни случаи потерпевшите пътници трябва да пазят всички документи за направени допълнително разходи, с които да претендират пред превозвача за връщане, поясни Игнат Арсенов, председател на Европейския потребителски център. В случай става въпрос за анулиран полет, ако е така, това означава отменен полет, пътниците имат право на избор, да се откажат въобще да пътуват, си получат парите обратно или да бъдат премаршрутирани възможно най-скоро, на следващия ден след 2-3 дни, когато всъщност има възможност да превозвача. Във всички случаи, ако са избрали премаршрутиране възможно най-скоро, за целия период, независимо дали то е 2 дни или 2 седмици, превозвача трябва да оказва тези грижи, съответните нощувки, транспорт до летището, храна и напитки, т.е. закуски, обяд, вечери, на периода, на колкото те ще изчакат самия самолет. Ако отмяната на полета е по вина на превозвача, той дължи допълнително обезщетение на пътниците в размер от 250 до 600 евро за причинени неудобства. Но ако полетът е анулиран не по вина на компанията, такова обезщетение не се дължи. И още, ако се откажем от предложените от компанията алтернативни маршрути, ще ни бъде върната само цената на билета и няма да имаме право на допълнителни грижи като хотел, храна и напитки. Светът е вече в очакване на историческата порода си среща между лидерите на Съединените щати и Северна Корея. Доналд Тръмп и Ким Чен Ун вече са в Сингапур, където се състояха и предварителните срещи на високо ниво между представители на двете страни. Американският президент се срещна с министър-председателят на Сингапур Ли Сян Лун.
Сингапур се състояха няколко предварителни срещи на високо ниво, които предшестват историческите по рода си разговори между американски президент и севернокорейски лидер. Държавни представители на Северна Корея се срещнаха с дипломати от Съединените щати преди срещата на високо равнище между лидерите на двете страни Ким Чен Ун и Доналд Тръмп. Ръководител на делегацията е Сун Ким, който е бивш посланик на американската държава в Южна Корея и специален представител на страната си по отношение на Северна Корея. Изпълнявал дипломатически мисии за Съединените щати в Япония, Малайзия и Хонг-Конг. Сун Ким ръководи двустранните консултации с Северна Корея във връзка с подготовката на историческата по рода си среща между Ким Чен Ун и Доналд Тръмп. Заедно с това президентът на Съединените щати лично се срещна с премиера на Сингапур Ли Сиан Лун, за да осъществи двустранни разговори около резултатите от срещата с лидера на Северна Корея. Премиерът на Сингапур заяви, че срещата ще струва на страната около 20 милиона щатски долара. Повечето от тях са използвани за мерки за сигурност. Разговорите между Тръмп и Ким Чен Ун ще се проведат утре в сингапурския хотел Капела, разположен на остров Сентоса, едно от най-забележителните туристически места в страната. Американският президент заяви, че ако тя премине добре, той ще отправи покана към лидера на комунистическата държава да дойде в Съединените щати за продължаване на политическия диалог. Разговорите ще бъдат насочени към откриване на постоянен и устойчив механизъм за опазване на мира. На въпроса как се чувства преди срещата, Тръмп заяви пред репортери: много добре. По-рано той публикува в социалната мрежа Twitter: прекрасно е, че съм в Сингапур. Вълнението се усеща във въздуха. Италия отказа да приеме на територията на страната хуманитарен кораб, превозващ над 600 мигранти. Това е очаквана реакция на новото италианско правителство, оглавявано от премиера Джузепе Конте. Лидерът на крайно-дясната партия Лига, Матео Салвини, който е и външен министър на Италия, категорично отхвърли възможността мигрантите да бъдат прияти в страната. Още преди встъпването си в длъжност, популисткото италианско правителство обеща да намали потока от мигранти към южноевропейската страна. Салвини даде за пример Франция, Испания и Малта, като страни, които отказват да приемат мигранти, и се обяви твърдо против трафика на хора. За последните 5 години в Италия са пристигнали повече от 600 000 мигранти по море от Африка. Напоследък броят им намаля, но през лятото потокът може да се увеличи, тъй като хубавото време улеснява пътуването. Реакцията на Италия спрямо мигрантите изглежда единна, с изключение на град Неапол. Местните власти там изразиха готовност да приемат бежанци. Германският канцлер Ангела Меркел призова за по-бързо задвижване на процедурите по депортиране на хората, на които е бил отказан бежански статут. Това стана след като 20-годишният иракчанин Али Башар уби 14-годишно момиче в Висбаден. Инцидентът е станал миналия месец в близост до бежански лагер, в който живеел мъжът. Той се е признал за виновен по време на разпит от страна на властите в Кюрдистан, където е и избягал и се опитал да се укрие. Този случай показва колко е важно да бъдат задвижени бързо административните съдебни процедури по отношение на хората, които нямат право да останат в страната, за да могат да бъдат изпращани вкъщи по възможно най-бързия начин, коментира Меркел. Лидерът на консервативната партия на Меркел Кристиан Балдов подкрепи немския канцлер, като каза, че процедурите и правилата за приютяване на бежанци и тяхната интеграция трябва сериозно да бъдат преразгледани. На среща между ръководителите на страните Иран, Русия и Казахстан беше потвърдено спазването на ядреното споразумение между Иран, Германия, Европейския съюз и петте основни членки на Съвета за сигурност на ООН. На пленарна сесия на форума на Шанхайската организация за сътрудничество, лидерите на трите страни изразиха твърда позиция, че сделката, която осигурява на Иран по-малко икономически санкции срещу намалени количества обогатен уран, трябва да се запази. Държавните лидери на Иран, Русия и Казахстан потвърдиха, че ще прилагат условията по иранското ядрено споразумение. Това стана на пленарна сесия по повод 18-та среща на съвета на страните членки от Шанхайската организация за сътрудничество в град Циндао, източен Китай. Моята страна е изпълнила всички условия по сделката. Вече 11-ти път Международната агенция за атомна енергия проверява това и потвърждава, че сме изрядни относно спазването на споразумението. Всички страни по него са длъжни да премахнат санкциите срещу Иран, както пише в споразумението. Те трябва да осигурят пълна подкрепа на Иран при изпълнение на сделката.
Иранският президент каза, че страните от ООН трябва да се придържат към резолюция 2231 от 20 юли 2015 година, която подкрепя международното ядрено споразумение. В началото на миналия месец Съединените щати се оттеглиха от сделката, предизвиквайки смут на международната политическа сцена. На пленарната сесия в Циндао руският държавен глава заяви, че е обезпокоен заради напускането на Съединените щати. Не може да не безпокои то, що сейчас происходит вокруг. Разбира се, не може да не сме разтревожени. Оттеглянето на Съединените щати може допълнително да усложни ситуацията и да внесе нестабилност. Русия подкрепя безусловното и постоянно придържане към ядреното споразумение. Президентът на Казахстан Нурсултан Назарбаев подкрепи руския президент, като каза, че страната му призовава за придържане към условията на ядрената програма на Иран, договорени в международното споразумение от 14 юли 2015 година. То включва Германия, Европейския съюз и петте постоянни членки на Съвета за сигурност на ООН – Китай, Франция, Русия, Великобритания и Съединените щати. Израел съобщи, че е унищожило тунел, прокопан от палестинската ислямистка групировка Хамас. Той е водил от ивицата Газа до Средиземно море и е трябвало да бъде използван за извършване на нападения. Военният говорител на израелската армия Джонатан Конкрил съобщи, че израелските въздушни сили са нанесли удар по позиция на военноморската част на Хамас в северна Газа, при който е бил разрушен първият подобен тунел на терористичната групировка. Според експертна оценка, тунелът е бил предназначен да позволява на водолази да излязат от Газа и да нападнат израелски цели. Той бил прокопан на около 3 км южно от границата с Израел и навлизал на десетки метри в морето. Входът на тунела бил в къща, което позволявало бойците от Хамас да се укриват добре. Те влизали с цивилни дрехи и вътре се въоръжавали и обличали водолазните си костюми. Израелската армия предполага, че съществуват и още подводни тунели. В термалния курорт Дакс, югозападна Франция, започна изграждането на първото експериментално Алцхаймер село. Проектът трябва да завърши до края на следващата година. То ще бъде на територия, разположена между море и горски масиви, в близост до границата с Испания и ще може да поеме около 120 души, които да се лекуват от мозъчната болест. Пациентите ще се движат свободно в границите му, ще могат да пазаруват, да ходят на фризьори, дори да работят във ферма за плодове и зеленчуци. Служителите, които ще се грижат за болните, няма да носят бели престилки и ще имат по-свободно общуване с пациентите. Някои от целите за създаването на подобно селище са свързани с изпитване на алтернативни лечения за болестта, по-цялостната грижа към пациентите и тяхната социализация. Според статистики, всяка година във Франция се регистрират между 100 000 и 150 000 нови случая на Алцхаймер. Заболяването е тежка и прогресивна деменция, която в последни стадии нарушава способността за извършване на елементарни ежедневни дейности. А у нас и тази седмица следобедните валежи ще бъдат често явление, това прогнозират синоптиците. Дъждът ще бъде по-интензивен в четвъртък и петък над Западна и Северна България. Грамотевичните бури и градушките също не са изключени. Стабилизиране на времето метеоролозите очакват да настъпи в третото десетдневие на месеца. Времето и тази седмица ще бъде нестабилно, с често редуване на слънце и дъжд. За сега Черноморието остава единствен летен оазис у нас, без валежи. Времето ще бъде през цялата седмица много динамично, с чести валежи, така че след обед почти в цяла северна, западна България се очакват привалявания. По-малко ще бъдат средата на седмицата, вторник и сряда, когато и температурите ще се повишат. Четвъртък и петък отново ще има интензивни валежи, главно в Западна България и северните части от страната, Дунавската равнина, когато в четвъртък специално има условия и за силни грамотевични бури с условия за градушки. Синоптиците успокояват, че валежите няма да ни съпътстват през целия месец. Лятото ще ни зарадва след 20 юни. След тази седмица с повече дъжд се очаква малко по-стабилно време в края на през третата десетдневка на юни, така че повече слънце и по-високи температури от порядъка на 28 до 33 градуса, нормални за края на юни, се очакват през третата десетдневка в края на юни.
Температурата на морската вода също ще се повишава и в края на месеца ще достигне до 25-26 градуса. Не пропускайте прогнозата за времето на телевизия Европа. С това се разделяме. Приятен ден!